Hope you die in a fire. Hope you'll be stabbed in the heart. Hope you'll get shot. Здравейте хора, аз съм Vanessa27 и сега ще играем на Don't Touch the Spikes. Не трябва да пипаме тези шипчета. Да знаете, много съм зле в тази игра. Не знам как е на английски, затова просто няма да го казвам. Нов рекорд. Е, 27. Нов рекорд, хора. Постижение. 20 точки. Общо да събера 100 точки. Смятам да изпълня това още сега. Какви са тези реклами, бе? Тайчи. Даже не знам което е. Много ми е труден дуел 3. Не знам как. Но би трябвало да ми е лесен. Това беше по-лесно. Хора, винаги, щом снимам с вас, ми е по-лесно, обаче сега се разсейвам, докато говоря и за малко да загубя. Равни. Хора, ако искате тактика, отивайте надолу и се издигайте. Така се издигате колкото можете по-бързо. Стига, ре! Как се получава той? Той прави също като мен ли? Yes! Добре, хора, още един рунд. Чакайте, че играя с ръката, която в момента обикновено не играя. Много съм зле с тази ръка. Леле, мале. Добре, ще си почна с тази ръка, с която се играя. Така. Дайте да видим какво пиленце да си купим. Колко диаманта има? Готино изглежда. Обаче направих една точка. 50 игри съм правил. Така. Не, няма да игра с себе си. Дайте да поиграем малко. Така. Но дайте нарочно да се самоубием, за да може. Защо кликвам реплей? Не искам реплей. Спри да клик. Добре. Умрях. Пробвах се около 5 милион пъти да не кликна. На кой левел? Upgrade с 50 бомбона. Това е сладко. Така. Йо. Оп. Всичко с е много по-лесно. It's so easy with you guys. Имаше една песен. Welcome home.
girls and boys, time to play with grown-up toys. Nightmares come inside your mind. Сори, че пея просто. Знам, че не пея много хубаво, но просто ми е забавно. Изпълня. Добре. Ще изпълня този чалендж и приключвам с тази игра. Надявам се да ви харесва новото ми интро. Ох, 2 диаманта. Още един. Диамант. Диамант! Вече го взех, ама искам да видя докъде мога да стигна. Изпълнато. Добре, хора, нека да го изпълним. Няма да е толкова сложно. Той ще го направим набързо. Ще е по-лесно. 150 метра общо. Още ние за 3 игри сме готови. Че и 2, ако се постараем. Ох, нямаме шанса 2. За 3 игри, хора. Така, ох, за малко. Ох, за малко. Факът. И добре, хора. Това може би ще е края след малко. Така. И това е края на моят епизод. Чао!